Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал! Днес ще правим SMR на тази маска за устни. В принцип тя е нощна, но с нощи имахме работа и не можахме да снимаме този клип, затова ще я правим през деня. Така, нека да започваме да отваряме. Тук има едно тиксо, махаме го и отваряме просто кутийката. Но тук сега как ще го направя? Не знам. Искам. Давай, смело. О, давай ги тези да не пречат. Така. Прилича на Майнкрафт шлем. И като извадихме маската, сега я оставяме настрани, изглежда като на това кръгче, където яде. А това е нашата маска за устни с грозде. Аз пък имам перфектната четка за нанасене на тази маска. И ето така за сега изглежда. Ето това. Трябва ето така да го дръбнем и хоп, маската. Мреш уникално. Снив. Снив. Така ли правиш ти? Чакай да. Уникално. Добре. Окей, много хубаво мирише. Заповядай, моля. И така. Сега с тази четка. С тази четка. Млъква има! Ще отидем после да я вземем певицата. Да я покажем на нея. Very nice. Аз се смея заради певицата. На мен не е смешна тази певица. Very nice. Как го усещаш устните си? Като глънц. Има някакви частици. Много интересно. Това е четката. Окей. Тя е като розово или лава. Може би защото... Ето. Така изглеждам аз.